Двудневното обучение ще включва придобиване на знания, умения и опит за педагогически, обществени и граждански компетентности, осъзнаване и разбиране на междукултурните и образователните измерения на европейските общества, прилагане на национални стандарти за квалификация на педагогически кадри. Това са едни традиционни семинари, които се организират от 4-5 години, не само сдружение на директорите, в това участват и регионалните инспекторати и Министерство на образованието, включително и Руси организираме. В момента сме домакини. Желанието на родители е за по-добро образование, за по-добра осигуреност материална в всички училища и детски градини. Разбира се, тук си има определени трудности и финансови най-вече за постигане на добра образователна среда, но мисля, че последните 7 или 8 години значително средства постъпиха, в това число и по проекти, с темата на образованието, включваме детските градини, така че се върви, може би обществото очаква по-бързи темпове от тези, които са, но мисля, че в правилната посока върви. В рамките на семинара столичните директори ще посетят русенски училища и детски градини, където ще обменят опит и добри педагогически практики с русенските си колеги.